Hare Krishna, priatelia. Po milosti na Šrila Prabhupády na našej ačári nekedy čujem jeden prekrásny stih. Udávam mojte najsmirenie počítanie na syna na Nanda Maharaj, който носи обици от цветя кадамба, които галят фините му очарователни бузи и е единствен най-скъп на враджавасите. Прекланям се на рядко достижимия Ши Кришна, който океан от милост за Яшода, независимо дали тя е доволна или ядосана от него. Гопала дори търпеше да бъде вързана за дървения хаван от нея. И така, играта на Кришна да пълзи и да пие млякото на майка си постепенно спряло. Скоро той тръгнал на лотосовите си нозе и започнал да краде масло. Има ли някой, който да не е изпитвал безгранично блаженство, когато Богът, който е самият източник на блаженството, проявява своите детски забавления? Понякога Кришна размазва кравешкия тор по себе си, виждайки го като мускус, покриващ тялото му. Враджавасите се радвали на този фестивал на красотата. Друг път Яшода връзвала много привлекателен тюрбан на главата на Кришна и го обличала в разкошни жълти дрехи. След като изрисувала тялото му с тилака, с цветя на горочена, тя украсявала лотосовите му очи с мек грим. Възприемайки настроението на обикновена майка, Яшода поставила слюнката си върху челото на Кришна, за да попрече на хората да хвърлят зли очи върху сина й, чието възвишена елегантност очарова цялото творение. Докато играл в дворовете на гопите, Кришна често носил огърлица от тигрови ногти, поставени в златен обков и пояс на кръста, обсипан с скъпоценни бижута. Веднъж враджи гопите разговаряли помежду си. Кришна носи късмет където и да отиде, и неговото присъствие прави живота на всички славен. Кой на този свят не е омаян от забавните прекрасни детски забавления на Кришна? Кой няма да оцени тези весели дейности? Вместо да се разстройват, те изпитвали най-голямо щастие, когато Кришна чупил глиняните им делви и крадял маслото. Все пак, домакините във Вриндавана се престрували на ядосани и се оплаквали на Яшода за кражбите на Кришна. В смесено настроение на любов и смях, гопите предупреждавали Яшода. О, царица на Вриндавана Яшода, в бъдеще ще страдаш за пакостите на сина си. Въпреки че сега синът ти е като младо растение с нежни листенца, вече той притеснява цялото творение. Но бъди внимателна, в бъдеще, когато това нежно растение прерасне в дърво, пълно с листа и клони, той ще ти донесе огромни безпокойства. Сега приключенията на твоето момче те първа започват, но по природа те са вечно нарастващи. Паловото поведение на синът ти скоро ще унищожи нашето село. Нямаме представа каква пако ще направи след това. Преди да издоим кравите, синът ти развързва телетата и ги кара да пият цялото мляко. Ако някой се опита да го изобличи, той просто се усмихва сладко и по този начин човек веднага забравя целия си гняв. Ако държим маслото си в тъмно складово помещение, той използва своето естествено излъчване, за да го намери лесно и да го открадне. Но вместо сам да го еде, той изпитва голямо удоволствие да храни маймунките. Когато те се наситят и не могат да ядат повече, Кришна разбива гърнето и хвърля маслото на земята. Той достига до делвите с масло, които са извън неговия обсек, като подрежда много малки масички една върху друга, изкачва се по тях и протяга ръката си, за да хване делвите. Кришна винаги краде нашето масло и кисело мляко. Ако някой се опита да го спре, той незабавно изпуска делвата на земята и бързо избягва. Ако случайно някоя домакиня го залови, Кришна извива китката си и бяга. След това от безопасно разстояние той вика в отговор: «Ей, просто остани там, където си! Ако се приближиш, ще създам още повече проблеми, като дразне бебето ти и го разплаквам». Ако някой се обади: «Хей, крадец, спри!» Кришна се ядосва и вика: «Ти си крадецът! Тази къща е моя и всичко в тази къща ми принадлежи на мен!» На сутринта измазваме нов слой глина по външните стени на къщите си и рисуваме красиви рисунки отгоре с прахообразен варовик.
Тогава твоя син Кришна идва, за да развали всичко, хвърляйки мръсотия по нашите къщи. Пред теб Кришна е толкова тих и добре възпитан, но когато влезе в домовете ни, той действа арогантно, краде храната ни, говори остри думи и става ядосан и алчен. По този начин дамите на Вриндавана, преструвайки се на ядосани, отправили много оплаквания срещу Кришна. Но в действителност радостните пакости на Кришна изпълвали всички с удоволствие. Когато е обвинен от гопите, Кришна се преструва на невинен и пролива фалшиви сълзи. Въпреки че е виновен за кражбите и обидите на селените по различни начини, Кришна се опитва да сведе до минимум своите пакости, като говори много сладко. Отговаряйки на обвиненията на гопите, Кришна казва: «Майко, никоя от тези дами не изпитва привързаност в сърцето си. Те не говорят нито дума истина. Всъщност, всички те са лъшкини и са се отказали от човешкото си достоинство. Когато видя тях и синовете им, аз се чувствам напълно щастлив. Поради естествената привързаност, която изпитвам към тях, редовно посещавам домовете им всяка сутрин при изгрев слънце. Мамо, така че знаеки и моите мотиви, лесно можеш да разбереш, че те умишлено казват лъжи. Изобщо не им вярвай. Майко, тъй като ти си почитан от мен, от сега нататък повече няма да посещавам приятелите си». Казвайки това, Кришна започва да ридае и плаче. Раджешвари Яшода сложила Кришна в скута и се усмихнала срамежливо на гопите, за да прикрие истинското си настроение. Тогава, само за да угоди на Кришна, Яшода казала: «Всички вие гопи лъжете, само Кришна казва истината. Той е просто невинно момче, така че как би могъл да прави такива неща? Мисля, че вече сте се скарали достатъчно на сина ми». След като казала това, Яшода говорила нежно с гопите. След това, като приятелски жест, Рухини нанесла тилак на челата им и ги изпроводила в къщи. След като гопите се тръгнали, Яшода, която е експерт в законите на етикета, заговорила на Кришна: «Скъпи мои, поради лъчността си ти извършваш много пакости в домовете на нашите приятели. Въпреки че в собствения ти дом такова поведение е приемливо, в дома на друг е напълно неприлично. О, прекрасно дете, тези твои дела изобщо не са добри. От сега нататък просто остани тук и играй». След като инструктира сина си, Яшода го погарала с любов. Точно тогава Враджарадж Нанда пристигнал и осветил стаята с благоприятното си настроение. Нанда произнесъл приятни думи, за да насърчи и успокои очарователния си син. «О, теленце, ела да седнеш в скута ми». Оставяйки скута на Яшода, Кришна се качила в скута на Нанда и обгърнала ръка ритичка около врата на баща си. Тогава Кришна тихо казал: «Защо майка ме наказва за нищо?» Нанда отговорил: «За какво става въпрос? Това удивително момче с безбрежна интелигентност отговорило: „Майко, сега кажи честно какво се случи“». Тогава майка Яшода разказвала за пакостите на Кришна, като повторила думите, изречени от гопите. Посочвайки царица Яшода, Враджарадж Нанда казал: «Синът ми е безпогрешен. Той не е направил нищо лошо. Винаги го виждам да се държи добре. Като се придържаш към онези, които му се подиграват и проявяват завист към моя син, който е като скъпоценен камък, погрешно обвиняваш моя възпитан син и затова трябва да бъдеш наказана». Прикривайки истинското си настроение за тези думи, Нанда смъбрила Шода и утешил сина си: «О, скъпи мой сине, просто остани в скута ми и не ходи при никой друг». Въпреки че чул думите на баща си, Кришна веднага скочил в скута му, точно като непредсказуемо дете, и бързо закачил в скута на Яшода. Виждайки това, и двамата родители се разсмели искрено. И нека да завършим с още един прекрасен стих. Отдавам моите най-смирени почитания на Шри Кришна, който купнее за забавление, обител на всички добри качества, на цялото щастие, цялата милост и цялата благоприятност. Шри Кришна радва всички. Прекланям се на Богът на любовта Шри Гиридари Шиам, който приема грешките на всички и радва своите предани, оставяйки завинаги в техните умове.
Shri Krishna Bhagavan ki jai, Srila Prabhupada ki jai.